Какво се случва с казуса театър Любомир Кабакчев? Няма такъв казус. Госпожа Рамналиева каза доста неща с... Госпожа Рамналиева. Не искам да обсъждам наши делови взаимоотношения пред медиите. Аз, например, не приех нейната позиция тогава да излезе пред медиите, да обяснява какви проблеми има. По тази логика, всеки, който има проблеми в фирмите си, в управлението си, трябва да занимава постоянно медиите. Това са едни наши взаимоотношения, свързани с договори, с споразумения, с взаимни отношения. Каквото и да ви обяснявам в момента, мисля, че ще влезем в някаква друга, в друга сфера. Знаете проблема на читалище Искра и дим, да се запази субсидията от миналата година. Ако това се случи, ние няма да имаме никакви претенции нито към театър Любомир Кабакчев, нито към библиотека Искра. Това го подчертавам дебело и затова казвам, че да говоря в момента за финансовите ни проблеми не е коректно, тъй като не съм разговарял с Галина Стоянова. Ако съм говорил с неизнайдената позиция, тя каже край, няма повече да ви давам по една 12-та част, реших друго. Не може ли настоятелство на читалище Искра да не е готово да си вземе пари от други места, за да продължи дейността, да затворим дейността ли? Тя, субсидията вече не е издължена по новото разпределение. Ние наистина трябва да затворим. Разбирате ли? А по това, което трябва реално да ни се даде, да ни се изравни, ние очакваме 21 000 към този момент. Но как да кажа на сегашната ситуация какво ще се случва, при положение, че не е разговаряно. Да, всичко, което се изисква от нас от юридическа гледна точка, за да имаме претенции да запазим финансирането на читалище Искра, съм го направил. И ще продължи да го правя до момента, в който настъпи спокойствие и стане ясно, че читалище Искра не е враг. Сега Галина иска служебна победа срещу мен, но няма да я получи втори път. Няма какво да кажа повече, затова не искам да влизам в тая сфера. Тоест днес ще имате среща с... С Диана ще имам днес среща. Ние щях първи доста така неща в медийното пространство, че договор едва ли не е фалшив, изваден от табана. Прочетох всичко това, имам какво да обяснявам. Дали трябва да обяснявам подобно нещо, чудя се. Ще обясня аз, тя ще излезе пак да обясня и ще занимаваме обществеността с това. Кой как подписа едно споразумение, защо го подписа така това. Даже днес ще кажа, ако имаш претенции, го подай в съда и нека съда да реши. Аз като имам претенции към някой, го давам на съд. Като не мога да се разбера с него. И мен, като нещо съм доволен и хората от мен, ме пращат в съда и съда решава. Какво да... Не знам защото. Не искам да ви занимавам с това. Ако имате конкретен въпрос, ще ви отговоря. Е, конкретният въпрос беше, че тя обвини, че този договор едва ли не е фалшифициран и че е подписан след това. Първо, това не е договор. Че със задна дата е подписван. Виждате ли, че учим юридически казус? Значи, и за мен това си юридически казус, който трябва съда да го реши. Кой как го подписва и така нататък. Ние имаме решение на настоятелството по това споразумение. То е временно споразумение до изясняване на ситуацията около наемите, между наемните отношения между читалище Искра и театър Любомир Кабакчев. Има много неща. Тук има наистина заведено имущество на театъра, но тръгвам в подробности, което ние сме съгласни, ще го отдадем, но искаме някаква финансова гаранция за това. Както виждате, библиотеката в момента не е закачена по никакъв начин, защото също те са достатъчно притеснени като нас за финансирането си, или поне така разбираме. Но мисля, че въпросите ще се решат. Защото така да си показваме кой колко може да попречи на другия, т.е. Галина Самарски малко несериозно вече. Всеки трябва да направи своята крачка в някоя посока и мисля, че това е разговор между мен и нея. И не бива да страдат всички останали в този град заради нещо минало, което аз не виждам смисъл. Но за сега мълча и ще мълча до 11 ноември. На 11 ноември ще припомня какво се е случило преди една година, нищо повече, но това е политическата ми позиция и тя няма нищо общо с това, което в момента говоря тук. Всеки има право да се развива. Това само казвам, че според нас споразумението е законно и ако има претенции госпожа Рамналиева, има ред и начин да се установи то законно ли или не. И потвърждавам позицията на настоятелството, че ние ще оттеглям всичките си претенции към театър Любомир Кабакчев и към библиотека Искра,
ако бъде възстановена субсидията на читалище Искра от миналата година. Читалище Искра няма да има никакви претенции, ще го направи писмено с необходимата форма и пред библиотека Искра, и пред театър Лундра Кабачев. Но, ако се поведе отново война срещу читалище Искра, ние ще участваме в нея като нападатели. Няма да се обранява. И сме готови за това. Подготвили сме се много добре. Но, пак казвам, това ще бъде война между Галина и Васил. Това няма да е война между институциите. Галина се опита да превърне това в някаква своя цел. Не виждам защо, не намирам причина защо. Затова не бива да го коментирам повече. Да, Диана е жертва на всичко това. Всички са жертва на нещо такова. Театър е жертва, читалището е жертва. Библиотеката е жертва. Няма проблем с това.